Обърни се към мен. Айде. Лекичко. Давайте, вижте. Оле. Ами оле, де, леготията какво прави? Не са хили. Айде, карай. Лекичко. Спри сега, идвай към мен. Обърни се. Айде, айде да те засиля. Пус. Обръщай. Гледай се напред. Айде, самичка, самичка, самичка. Да. А после в лекцията може ли да го прехвърлиш на компютъра и да си го видя? Да. Айде, обърни се, идвай към мен и да се качваме тога. А може ли пак скрънките? Не. Що? Ами, защото не може. Айде. Веднъж да се стига. Айде, тате. Не. Спираме ли? Спираме ли? Още два пъти. Айде, още два пъти. Обръщай. Айде, де, обърни и засили малко, де. Стига само си вървял. Айде, стига толкова. Усмихни се.